Добър вечер, професор Тасев. Тъй като се връщаме от Брюксел в София, тази среща на високо равнище по някакъв начин изигра лоша шега на тези български политици, които днес в парламента се опитаха да политизират този изключително сериозен проблем, който стои на нашето внимание от месеци. Само с това да изчерпим този въпрос. Дисбаланс не се е появил в последните 4 години. ГЕРБ не са дявола, защото иначе би трябвало да са виновни за това, което става в Европа. Значи, вижте, дисбалансите винаги са съществували, само че спада на икономиките във всички държави доведе до изостряне на проблема с дисбалансите. И това, между другото, е видно и в самата Европа. Ако говорим за електроенергийната система, никога не трябва да забравяме, че първо това са много тежки системи от гледна точка на инвестиционния процес. От друга страна, вие винаги трябва да имате при потребност на среща произведена електроенергия, която не може да съхранявате за определен период от време. Следователно, когато развитите икономики бяха в своя връх, енергетиката задоволяваше нуждите. Когато спадате вече почти на половина, голяма част от тези мощности са на стендбай, обаче разходите, които съществуват като постоянен компонент, те са същите. Впрочем, точно в този смисъл говореше днес и може би направи едно от най-смислените и неполитически изказвания, Али Осман Имамов, който каза, че изобщо да се говори за Белене и каквото и да е за енергетиката на България, трябва да се види как ще се развива икономиката. Точен план, разбира се. И потреблението през следващите 5-10 години. Най-интересното предложение, което може би ще бъде прието, е за тези две тарифи на тока за потребителите, за домашните потребители. Това решение ли е? Значи, вижте, не е ли кръстосано субсидиране? В вашето студио аз говорих всъщност за три тарифи, но това са палиативните решения. Значи, по определение палиативното решение не решава проблема, а просто изглажда симптомите в известен смисъл. Освен това, вече се появиха доста така критики, защото вече сме минали веднъж през тази система. Вие знаете, че каквото и да се приеме като законова рамка в България, то винаги от гледна точка на реализацията носи чисто българския привкус. Тоест, моментално ще се появят играчи, които да торпилират. Но веднага искам да кажа, че тази система, двутарифната и тритарифната, така както е монополизирана в момента, е неправилно артикулирана, защото не става въпрос за това до 100 мегаватт, до 100 киловатт часа вие да ползвате енергия по преференциална цена, а след това да плащате по-високата тарифа, а просто ако вие надскочите този диапазон, цялата енергия вече трябва да си платите, защото вие сте платежно. Нали разбирате, че примерно в София хората, които имат парно, ще се възползват от това без да имат нужда. Тоест, социалният ефект, изобщо социалната компонента в енергетиката е доста вредна, защото изкривява пазара в крайна сметка. Естествено, аз затова казах, че това е палиативна мярка. А другата мярка е естествено да се засили вектора на социалните помощи и енергийната бедност. Между другото, Европейската директива точно това предвижда, че в Европа има хора, които са под прага на енергийна бедност, и държавата трябва да им запази изходното право да ползват енергия, разбира се, на една добра цена. Но това може да стане само при една добра икономика. Сега се търсят някакви палиативни мерки. Нека да повторите това, което сте казал поне три пъти в това студио, но явно няма голяма чуваемост от депутатите. Защо не може да падне таксата за пренос? Защото... Защо? Не, кажете го пак, защото днес в пленарната зала отново и отново беше казвано това е. И изисквано. Значи, вижте, трябва все пак определени познания в тази област. Не е толкова тривиален въпрос. Таксата пренос е петкомпонентна. Тя включва достъпа, включва преноса през системите на НЕК и средното напрежение и включва тези три добавки зелена, кафява и невъзстановяеми разходи, които предизвикаха толкова много така негативно отношение на потребителите. Лошата новина от днес е това, което каза Харитонова. Значи, още по-лоша е новината. Беше предвидено около 450 милиона са добавките за зелена енергия. Трябва да бъдат събрани за текущия период. Поради грешка в прогнозите трябва да бъдат събрани 1 400 000 000. Тоест автоматически вече се е образувала една дупка от 1 милиард.
което означава, че дори тези 250 милиона, които предлага министър Василев, между другото трябва да кажа, че служебното правителство добре си написало домашното и дава много добър летящ старт на следващото правителство. Но тези 256 милиона, които буквално са изтръгнати от държавните предприятия, те не могат да запълнят тази дупка. И в заключение, каквото и да се прави, вдигането на цената е неизбежно, но трябва на всяка цена да се положат усилия това да не се случи, за да се даде шанс на следващото правителство поне половин година или една година да работи спокойно. И да се направи така нужното либерализиране на пазара. Нямаме време. За либерализирането веднага искам да кажа, и в това студио съм го казвал. Тази мярка трябва малко да се поотложи, защото автоматически всичките баланси ще излязат на повърхността и тогава никой не може да спре ръста на цената на електроенергията. Либерализацията не означава намаляване на цената еднозначно. Последни думи за шистовия газ, тъй като предстои тази тема да бъде обсъждана в Брюксел тази вечер, може би точно в този момент, явно се върви към общо решение на Европа по отношение на шистовия газ. С едно изречение. Значи Европа престава да бъде, да има поведението на прилежна колежанка, защото всъщност губи конкурентоспособност на икономиката, спазвайки всички изисквания в сектора възобновяема енергетика и борбата с климатичните промени. А също, що се касае до шистовия газ, очевидно ще има преосмислене. Това е един наистина спасителен план за Европа, за да повиши своята конкурентоспособност. Залежи на шистов газ има. Благодаря ви, професор Атанас Тасев, с експресен коментар и както винаги синтезиран на проблемите в енергетиката.